здравейте на всички. Изключително се радвам, че имам микрофон, тъй като нямам много глас и зад навярно хората нямаше да може да ме чуват, така че ще се стара да говоря на микрофона. Докладът ме е на тема успешното самоосъдяване на хомосексуалния друг. Първо бих искал да започна с няколко думи относно хомосексуалността. Хомосексуалността се превижда като късномодерен социален феномен, зародил се в Англия в края на 19 век, като ефект на диспозитив на сексуалност, който съчинява себе си власти знания. Процес, в който сексуалните перверзии, сексуалната извратеност и обратност биват медикализирани посредством определени институции. Чрез медикализацията част от групата, категоризирани като сексуални обратни, е именно тази, чиято извратеност е била насочена към индивид от същия род в пол, е придобила своето име – хомосексуализъм. Тези отношения са били отношения на мъж-мъж и постфактум тези на жена-жена. Липсата на ясно определен вид сексуалност е пораждала социални подгрупи, които заради статуса си в обществения дискурс на непривилегировано, нелегитимно и незаконно действащи са били принудени да останат скрити от публичната среда. Така хомосексуалната идентичност се изпускала от властовия поглед и произвеждала свое собствено поле, прикрито от публичната сфера. С появата на думата хомосексуализъм, разредът, с който се обяснява вид сексуално поведение, произвежда нова категория, следователна нова възможност за социално неравенство. Принудителното скриване от публичното пространство поражда следствие, което действа като двойна игра на агентите и контрагентите. Игра, която е вплетена в процеси на бягство и преследване от прикритие и разкритие, от стигматизиране на хомосексуалните. Освен това, поражда стремеж за водене на символна борба, която от своя страна е ефект от репресивните механизми на социалния порядък. Настоящият доклад задава въпрос дали хомосексуалният индивид може да се самонаследи успешно чрез саморазкриване в полетата, които са го репресирали. Именно в тези полета са потихвали да крие своята сексуална идентичност. Поради тази причина саморазкриването в тези полета е ключово към самонаследяването на аза и спомага с това той да стане това, което е. Анализите ми са базирани на две интервюта с един и същия индивид с хомосексуална ориентация от мъжки родов пол и в определени пасажи, където се налага, ще бъда по-описателен. Искам да вметна, че не харесвам думата ориентация, що се отнася до сексуалната принадлежност на индивидите, тъй като не заявява никаква конкретност. Например, възможно е неговото поведение да се превижда като хомосексуално, но определения индивид да се определя с различна сексуална идентичност в различната дадена ситуация. Хомосексуалните биват вече социално признати, но в постпатриархалното маскулинно общество като българското са признати под формата на отрицание. Те биват отречени, напнути и поругати. Това води до колективен опит за скриване на своята хомосексуална идентичност, което е фундаментално условие за възможност за тяхното страдание. Цитирам Дидие Рибон, оскърблението ми показва, че не съм като другите, че не се вписвам в нормите, че съм особен, странен, болен, анормален. Хомосексуалният индивид е принуден да скрие сексуалната си идентичност от другите, от нормалните. Така хомосексуалният става друг на хетеросексуалния. Някакъв смисъл чужда се е принуден да скрие неговата сексуална ориентация и желание извън нормата. Това принуждава конструирането на хомосексуално поле, изцедено от каквато и да е публичност, каквато и да е показност. Поле, което има за цел да остане скрито и невидимо от погледа на властта. Невидимостта се оказва стремеж за хомосексуалните групи. Прикритостта и скритостта е нагон за оцеляване. Опит за игра извън правилата на играта.
опит за избягване на законите, властовите механизми за репресия и санкциите. Хомосексуалният друг бива гонен, преследван, почискан, оскърбяван. Оскърбление, което, както каза Джуит Бътлър, винаги е цитат. В смисъл, че предхожда участниците, които възпроизвеждат дискурса на унижаване и унижение. Той е крайният израз на символно насилие, обърнато към сексуалността, което дефинира иерархичната структура на сексуалните отношения и показва, че определени категории сексуални идентичности са изключени от обществото. Една от тях е хомосексуализма и заявява преминарно нищо социална позиция. Играта на скриване и прикриване на хомосексуалния е специфична форма на социално страдание и поражда по-скоро специфична форма на социално страдание. Прикритостта и скритостта са обвързани с тема за самотата като причина за страданието. Така, например, в първото интервю участникът споделя, че е изключително трудно за хомосексуалните да си намерят постоянен партньор, тъй като повечето са полигамни, а той, цитирам, не съм такъв и не мога да го разбера това. Във второто проведено интервю участникът, без да е потихнат от мен, започва да говори за неговите предишни връзки, споделяйки, че в момента на интервюто е самотен. Цитирам. За връзките аз съм нещо като страх да бъда за това какъв съм и съм имал навика да се държа така, както хората искат да се държа, за да им се харесам. Което в последствие не се получава добре. А преди това споделя друг контекст, че по-скоро винаги съм успявал да се справя в трудни моменти, които не са били по никакъв начин свързани с ориентацията. Просто съм такъв човек. Споделянето и приемането при мен е много сложен процес. Край цитата. Изказванията показват от една страна утвърждаване за считане на считани от индивида за същностни идентичности, заредени с определени качества пред самия себе си, като аз не съм такъв и имплицитно аз съм такъв. В случая от примера аз не съм полигамен, следователно аз съм моногамен. Или винаги съм успявал да се справям сам. Но от друга страна показва, че участникът сам третира и определя себе си като затворен човек, което ме свежда на мисълта, че той прикрива част от себе си от социалната среда и не изказва себе си. А пропо това поражда страдание, тъй като де-факто желая да бъде чут и приет и разбран от неговите близки. Тук времето да направя една крива от темата и да споделя, че вторият ни разговор протече с повторение на утвърждаване на неговата независимост. Като цитирам, винаги съм си казвал, че аз сам съм си опорен и не ми трябва никого. И друг цитат, тогава разбрах, че аз съм такъв. Би искал да подчертая, че Квантор винаги усилва стремежа на интервюирания да подчертая пред мен и пред себе си, че хомосексуалната му идентичност е ясно обособена като такава и рефлексията му от и към социалната среда не му влияе. Освен това, в първият ни разговор, говорейки за своята сексуалност, използваше думата гей, а във вторият, поради заведението, което се намирахме и това, че бяхме заобиколени от хора, употребяваше индексикалия такъв и го е страх да разкрива хомосексуалната си идентичност пред останалите. Разбира се, умишлено го заведох в заведение, знаеки, че то ще бъде пълно с хора. И двата примера говорят за опити за разкриване на сексуалната му идентичност от публичното пространство и от погледа на другите, за да избегне проецирано в съзнанието му оскърбление. Сега се връщам обратно към темата за прикритостта. Прикритостта на интервюирания преди разкриването поражда хомосексуалния смяна на културно обосновани традиционни семейни отношения с свободно избрани приятелски, в които индивидът може да бъде себе си, тъй като се чувства приятел и може да изразява себе си. Плюс това, хомосексуалният, цитирам отново Дидие Рибон, трябва не само в една или друга степен да се откаже да живее в семейен кръг, но и да приеме, да вгради фаза си този до някъде принудителен отказ в границата. Чисто и просто, поради законодателството, което забранява съжителство или брачен съюз между хомосексуални, поради прикритостта при тези, които все още не са се разкрили, а и разкрилите се, няма как да се разкрият напълно, хомосексуалистите се конструира едно раздвояване, при хомосексуалните се конструира едно раздвояване на тяхната същност. Една страна, те са свободни да показват своята сексуална идентичност в интимната среда, а от друга в професионалната сфера или в
публичното пространство, те я скриват. Така се поражда дистинктивна идентичност и принудително раздвояване на същността на хомосексуалния индивид в социалните полета, в които участват. Това поражда изключително голямо социално страдание поради невъзможността да покажеш това, което си, както останалите. Според Дидиер Рибон, хомосексуалистът се отличава в специфична форма на меланхолия, която, цитирам отново, се дължи на невъзможността да се извърши или да се завърши разделът с това, което хомосексуалният губи заради своята хомосексуалност, а именно хетеросексуалния начин на живот. Под хетеросексуален начин на живот Рибон смята, че е именно лишеността от прикриване на сексуалната идентичност. Меланхолията, когато се обвързва с преобладаващо потиснато настроение, става начин на живот за хомосексуална. Процесите на прикритост и разкриване само по себе си, за да има разкритие или изказването на някаква амалгама от тайни, е свидетелство за воля на прикрит начин на живот. Е характерно за гей индивида в една социална рамка, чиято сексуалност е вписана в хетеросексистски социален ред. В този смисъл, разкриването и по-скоро саморазкриването е условие за възможност за наследяване на аза, за ставане на това, което си. Струва ми се, че е важно да подчертая, че саморазкриването, не разкриването, било то принудително или случайно, е възможността за признаване на себе си. Освен това, за да може хомосексуалният да превъзмогне превъзмогне репресивните апарати, е необходимо да саморазкрие себе си именно в полетата и мрежите отношения, в които се чувства най-репресиран. При участникът от интервютата този процес на признаване се е случвал бавно и постепенно. Като част от отговора на въпрос кога е разбрал, че е гей и защо го е крил участника, отговаря. Цитирам. Знаех, че не е правилно, защото виждах, че не е правилно. Сам си вадих изводите, че това нещо не е нормално, не бива да го развивам. И по-нататък. И съм виждал как те се подиграват на други, защото как те, става въпрос за родителите му, как те се подиграват на други, защото са различни и не исках това да се случва и на мен. Исках да съм сигурен, да не ми е толкова тежко, но в един момент просто си казах майната му и си казах, че ще живея живот, който искам, а не който трябва да живея. На своя ред това е свидетелство за хомофобната и хетеросексистка структура на българския социум и именно прикриването на сексуалната идентичност не е ефект от вербалното и физическо насилие, а от дискурс на омразата, който не е насочен прав към субекта с такава сексуална наклонност. А по-скоро е ефект с жаргонната употреба на думата с цел обида или шега, например, начинът по който се употребява думата педал. Именно това поражда тази репресивност в секневието. Но така или иначе става ясно, че за мъжа гей и мъжкият хомосексуален индивид прикритостта е дефинираща структура за потискане на гей хората. Отчасти принудителна прикритостта е причина за това, което наричам социално страдание или страдание, породено от общността. Тъй като прикритостта е именно следствие от една социална норма, вкранила в себе си оскърбление и дискриминация, която поражда към разслоените типове сексуалност, обидно оскърбление, което е ранкирано на своя ред от хетеросексуална матрица и кара индивидите да затварят себе си, попадайки в публичното социално пространство. От друга страна, фарпиращото за участника в случая е именно, че той идентифицира себе си като ненормален поради социалната норма. Тук мога да направя разграничителна линия. Например, аз като носител на определени положителни качества и негативи, самоопределям себе си като ненормален в много отношение, но по-скоро имам предвид извън нормален, извън нормата. В случая участникът репрезентира себе си като ненормален, като човек с абнормална сексуална идентичност, сякаш тя е аномалия. Сякаш участникът е идеологически натоварен с хетеросексуална норма, която влияе не само за неговата самооценка и саморефлексивност, но променя рефлексивността му и върху социалния свят. Като например мнението му за така наречената открита сексуалност. Участникът самоидентифицира себе си с отрицание на другото, което тук се проецира като по естество дадено. По този начин участникът си предава отрицателна идентичност в участието си в публичното поле и утвърдително положителна такава в интимното поле. Отново показва наличието на дистинктивна идентичност. Въпреки думите на участника, че никога не е имало значение дали ще бъде признат или
не дали от семейството му или от неговите приятели, за негово съжаление, първо е разбрал майка му. В разказаната от него ситуация, в определен етап от неговия живот, той е бил във връзка с по-възрастен мъж, който го взимал от чак с кола и дълго време не се прибирал в къщи. Затова майка му се зачудила къде ходи с сина му и стирам, реши да провери какво става и видя скайпа ми, че съм си писал с него лични съобщения. След което и двамата са започнали да плачат. Това е разцепил неговия хабитус и биографичното му илюзио преминало в илюзия. На следващия ден участникът си бира смелост и казва на най-близкия си човек, на майката на майка му, т.е. на неговата баба, тъй като той е силно привързан към нея, като в разговора между нас подчертава, че баба му е юрист, с което искаше да заяви и разбира се нейния статус в обществото и да ми подскаже, че тя не е просто жена. Цитирам, на реакцията й беше много забавна. Каза, много малко време имаше замислене и просто ми каза, ти какво мислиш? Аз не съм знаела ли? Аз няколко пъти съм казал на майка ти, че ти може би си такъв. След разкриването на баба му, участникът се е почувствал доста по-спокоен и е започнал една поредица от саморазкривания, ако може да се изразя по този начин, на неговите близки и част от неговото семейство. Въпреки успокоението и съчиняването на Аза, конструирането на ново илюзио, след разкриването при почти всички остава една фигура, и това е фигурата на бащата, която участникът все още не е признал своята сексуална идентичност. За негово огромно съжаление, тъй като видях, че той изпитваше огромно страдание, ситуацията, в която той е споделил и е разкрил себе си на баща му, е била в момент на силна афектация, в която двамата са се карали. Впоследствие баща му е казал, цитирам, бъди мъж, направи това, което не се помни поради силната афектация към този момент, при което участникът не е издържал да скрие своята тайна и му е казал, че е гей. Впоследствие не са си говорили в продължение на една година, тъй като баща му бил силно огорчен от това, че участникът е криел нещо от него и то толкова дълго време. През тази една година интервюираният е чувствал специфична форма на страдание, само че то е било по-скоро оскърбление от това, че баща му се е сърнил, а не е било заради това, че баща му не го признава в някакъв случай. Въпреки това вкризяване, участникът е получил най-голямото си удовлетворение, изказвайки своята тайна. И наказано, заявявайки това, което за него се явява всъщност на кой идентичност и това, което баща му впоследствие успява да удържа и привижда като какво идентичност и над неговата сексуална. Участникът заявява, че се започне отново да си говорят, към този момент няма проблеми с комуникацията си, с една подробност, че темата за сексуалността не се коментира, не се говори за нея. Това според мен се дължи на факта, че баща му е доста по-възрастен от него, а пък се обвързва с израстване през периода на социализъм, в чийто период сексуалността е била доста табуизирана тема, а през по-големия период хомосексуализма е бил първо криминализиран и след това медикализиран. Като на практика няма свидетелство за разлика в третирането на хомосексуалните. Саморазкриването пред баща му и полетата, които той е чувствал явна депресия, спомага за успешното самонаседяване на индивида. Въпреки самонаседяването, прикритостта от публичното пространство поражда специфична форма на социално страдание. Като за финал бих желал да разкажа това, което един мой хомосексуален познат сподели в разговор относно разбирането на различията според контекста от описания преди това стереотип на българина. Никога не цитирам. Никога не знаеш кой стои до теб в рейса, може да бъде убийца или изнасилвач, а може и да е гей. Тоест явно, че в автобус може да срещнеш много хора, които в определен индивид може да открие разнородни идентичности. Дали сексуалната идентичност може да остане скрита от този поглед.
нещо, което може да го издаде в кавички, е неговото тяло и телесен хекс, така наречения body language или език на тялото. Той е смисъл участникът в интервюто казва: а при мен е, имам един момент, който аз много често си мисля, че ми личи и че хората го усещат. Всъщност много хора ми казват, че на мен ми личи и че в определени моменти нали може човек да се замисли, да си каже, нали, а това момче е по-скоро от другата страна, нали, и не си пада по момичета. Крайна цитата. Цитата се обажда доказва, че въпреки неговото самовъзкриване, въпреки сигурността в думите му, към мен, че аз нямам проблем с това да показвам, че съм такъв, че участникът в случая е принуден да скрива неговото сексуална идентичност, да регулира своя телесен хексис, да не показва идентичността си, остърна да не бъде унизен, опозорен или оскърблен. Въпреки това участникът в интервюто се е самоуследил успешно чрез саморазкриването. Той продължава да чувства специфична форма на страдание под формата на меланхолия, оставено като възможност за страдание, т.е. като проекция в бъдещето. Ако той е бил унизен и огорчен в публичното пространство с жаргонни изрази, следващи оскърбление. Така нареченото от мен разкриване на сексуалната идентичност е възможност за наследяване на аза. Казвам възможност, тъй като, както вече споменах, саморазкриването и разкриването са действия, заредени с различни едно от друго психосоциални ефекти. Успешното самоуседяване на хомосексуалния индивид се явява като себе признание на собствената сексуалност. Той успява да даде име на това, което преди момента на саморазкриване остава ненаименувано. Благодарим на Радослав. Въпроси от Деян Деянов. Радване, много ми беше интересен доклада ти. И два проблема ме тревожиха. Един от тях до някъде шеговит, ще го остава за по-насветне. Сега ме интересува следното. Значи по въпроса за хомосексуалната идентичност, преди всичко ти не каза какъв идентичност и кой идентичност и как те се взаимоотнасят. А тук е всъщност според мен проблема и ти не се обърна към проблема за непредзадеността. Както на самата идентичност, така и на дискриминационните форми. Значи, оксимирони като този на Ерибон за сексуалния живот на хомосексуалиста, мечта е репресивна, възможно вече при някакви политически битки и юридически кодификации. Самите юридически кодификации обратно влияят върху какъв идентичността на хомосексуалиста и от тук върху неговата кой идентичност. Това не е предзададено. Значи никой не му е хрумвал през 19 век да се чувства по някакъв начин репресиран от това, че не е можел да се ожени за мъж и да има дете, което да бъде в тяхно дете с този мъж. Както аз изобщо не се чувствам репресиран, че не мога да имам харем или че не мога да се жена с коза. Тъкво такова е съотношението, за съжаление. Значи всичко е репрес, практически битки, юридически кодификации, дава на възможни какъв идентичности, които се изживяват като кой идентичност. Значи, тук всичко ми звучеше доста предадено, но нямаше проблема за дискриминацията и за идентичността, проблема за тяхната непредзададеност. Значи, това е вето другото проблема. Как го решаваш? Ами, съжалявам, че чалото може да се дължи на малко време, което имам за написване на доклада и синтеза, която съм направил. Иначе в някакъв смисъл вие ми отговорихте на въпроса за какво е кой идентичността, която не съм наблемал от доклада. Сексуалната идентичност, хомосексуалната идентичност
определя индивида през какво е идентичен, само че той чувства себе си през кой идентичност. Той изживява себе си през своята същност. Да, идентичност е непрекъснато мърда, нали? Да. Една конфликтуалист 906-та година, друга е 960-та. Да, аз случая наблягах на... 2013. Наблягах на анализ върху разговора ми с участника. Не съм претендирал да го направя това, се отнасяйки се към миналия век. Добре, и следващия проблем, ако можеш да го решиш, ще бъде благодарен. Знаеш, че през 2013 година, през януари, във Франция имаше референдум за хомосексуалните бракове с деца и че Франция се оказа отново сърдемократична и 51% одобриха хомосексуалните бракове с деца. Разчитайки на своята социологическа рефлексивност, рефлекс и на твоето социологическо всекидневно измерване, така да се каже, от това, което и тук се занимавал, ако такъв референдум сега се проведе, какво ти е чувството? България тук. Ами, мисля, че няма... Мисля, че няма политическа партия, която към този момент да защитава интересите на хомосексуалната група. В този смисъл, един такъв референдум би бил абсолютно обратното. Дори няма да е 50 на 50, защото Франция е било 50 на 50. Да, именно. 90 на 95 на 50. Ще се намерят някъде. Трябва да се видим е по-логическата. Ако българския хомосексуален дискурс на групите, които водят такива символни борби, придобие чуваемост и някоя политическа партия или някакво политическо движение се сформира и започват да защитават техните права с цел, естествено, повече гласоподаватели, тогава нещата могат да изглеждат по-либерализирани. А ти следял ли си как в България се коментира френския референдум? Не, 2013 не. Доста отдавна, вече познат, мога да го категоризирам като познат, беше пускал обява, беше написал обява с телефон, беше залепил на някакви телфопости, как предлагал мъжки сексуални услуги. При което му звънат мъже. И той събираше неговите приятели, и, който му се обади, срещат се и той заплашва определени индивид с побои, смърт и така нататък и го ограбва в общия. Ако това е отговор на въпроса. Да. А другото, което искам да кажа е, че всъщност хомосексуалните групи в България са много тясно затворени. Има интернет сайтове, които са само за хомосексуални, в които те си размерят контакти и така нататък. Това нещо не е придобило публичност. Освен това,
деструв на едно определено социално пространство. Срещу такива случаи да се случи. Ако много се интересуваш от там, могат да се действам. Ама сега, Да. А как ще проблема държавна сигурност? Аз наистина поздравявам Рада за този толкова хубав доклад, той страшно направила в проблематиката. Искам да го попитам. На мен по-начало мисля, че сме си говорили. Много ми хареса идеята, проблема за хомосексуалната идентичност, наследяване да бъде поставен през, така да се каже, акта на разкриване. Сега се питам обаче, доколко е някакси автентичен този акт на разкриване, така както личеше от твоите тълкования, не ли все пак хомосексуалната субкултура до толкова вече ритуализирана, кодифицирана и така нататък, че това често е инсцениране и в някакъв смисъл не е съвършено автентичен. Тоест, автентичното разкриване се е случило някъде другаде и по друго време, а не в това, което твоите интервюирани описват като сцена на... Да. Може ли аз да дозволя на като че ли нещо? Да, че е свързано. Също така при акта на разкриване, не е ли един всъщност начален пункт за бъдещето самонаследяване, а не разкриване като самонаследяване. И какво имам предвид, когато се разкриеш като хомосексуален, оттам вече да протекат всички инвестиции в твоето бъдещето самонаследяване. Само. Да, именно. Не става въпрос за акта и ситуацията на саморазкриване, а точно за факт. Ефекта от тази ситуация. Това отваря перспектива за един продължителен процес на самонаследяване. А това, което имаш предвид, лице на съдба. Че всъщност това вече се е случило и те не са достатъчно автентични. Нали? Наколкото разбирам правилно. Ами не мога да отговоря на този въпрос в момента. Ще трябва да си помисля. Тъкмо сме във времето. Благодарим на това.